И то трябва да падне. Мислих. И днес, като правителството ми даде още аргументи за отговора. Може ли вие да фанете най-голямата фабрика за контрабандни цигари и да разбиете канал Пловдив желязо? Може, ама явно това бесява Асен Василев. Той каза, че пагубно, ти трябва бързо да си отиваш. Как може да фанеш фабриката, бе? Може ли днеска да фанете 205 кг кокаин, рекордно количество, разбиете Ориент Експрес, кокаина за курортите надолу? Аз това ви питам, вие с кой акъл го правите? И вбесявате Асен Василев, бе. Айде успокойте малко това МВР, да спре да работи. Както си беше. Асен дойде при мен и ми каза, ще потече злато и масло, ако ми дадеш хасковския директор. И аз му казах, това, дай ми 2 седмици да обработвам Делян Добрев, защото той не се запъваш. Щех ми него да го сменя. Всичко взеха. Абсолютно всичко взеха.